бе, айде! Разбираш. Айде! Одмор, блажо разбираш, одмор. Опа. Това е много тежко, бе, Джо, акумулатори да носиме да го ебам. Яйцата, че ми паднаше, се кръшат. И вие цацка, що и не прави. Блажо, яйцата ти падна да се кръшат Великден, що не е проблем, като разбираш, ви дъжта не излезе, разбираш. Великден? Ти знаеш, че тя на погреб не има отиду. Добре, бе, имаме работа, ке те разберат, ке се явиш по телефон, ке честиташ, разбираш, голема работа. Не, так ти го знаеш, Перо, како е. Ако не мога да мога, утре мене нема да ми дойде на погреб. Тия контакти мора да се одржават. Слушай, айде да одим, ама цацка ще ни направи. Значи, Ще му ебам това дебелио, ако че го видам, да знаеш. Знаеш, аз ти кажах, що ќе му кажам улице, разбираш. Само да го видим. Моля, що застанете, бе? Море, дебел не еден, ти са акумулатори да не странеш. Дай си тука, ние тука сами да го носим, баба. Те великите мъкнеме цяло време, разбираш, тука. Що това са глупости, бе? Те бе леко вие закачалък си ти държу натре. Бате, беля, рак се ми окапа. Дебел не еден, дебел. Дебел